Да видим какво е значението на битовите знаци в живота ни. Често около нас се появяват ситуации, подсказвания, знаци, които носят определен смисъл, който е важен и необходим за нас точно в даден момент. Вселената или Бог или нашият ангел-пазител нямат друг начин да ни предупредят, освен по този. Но в повечето случаи не разбираме това и не обръщаме внимание на тези сигнали. Дори започваме да се ядосваме на неуредиците. Заобиколени сме от множество предмети и понякога Вселената ни дава знаци чрез тях. Стига да умеем да разчитаме какво послание иска да ни изпрати. Ето значението на някои от тях. Всеки предмет или уред си има смисъл на съществуване и своето особено значение. Ако се повреди някой уред, това може да е знак за проблеми с защитата ни, за нередности в нашето енергийно поле. В такъв случай трябва да се погрижим да го почистим чрез различни методи. Чрез светена вода, сол, запалена свещ, леене на восък, енергийни техники. И така, ако се пръсне или изгори електрическа кружка, това се случва, за да ви подскаже, че нещо не искате да видите или нямате възможност да го проумеете, или може би си затваряте очите пред очевидни истини. Електричеството символизира жизнената сила. Изгорелите бушони могат да означават, че вътрешните ви предпазители са излезли извън строя. Ако е така, постарайте се да се отпуснете и да възстановите потенциала си. Слабият ток може да говори за недостиг на жизнени сили. Ако кружките често изгарят, уличните лампи то светват, то изгасват, телевизионният сигнал или на интернета ви се губи, всичко това може да означава, че и вашето биополе е променливо и може би се лутате в духовни търсения. Ако се счупи ключът, това показва, че имате трудности с вътрешното си израстване, с прехода от едно ниво на друго. Автомобилът се асоциира с физическото тяло или собственото аз. Различните нередности по него могат да показват проблемите при нас. Ако сте забелязали, че са неизправни спирачките ви, веднага намалете и своето темпо в живота. В кавички натиснете вашите лични спирачки. Помислете каква ситуация има около вас, чието развитие може би трябва да бъде спряно. Ако радиаторът на колата ви прегрява, запитайте се дали не преминавате с прекалено бързо темпо през живота и дали не пригрявате от бързане. В такъв случай намалете темпото, намерете повече време за почивка и забавление. Отпуснете се и се оставете на естествения поток на събитията. Също така запитайте се дали вие не кипвате прекалено бързо при реакциите ви на различни ситуации. Добре ще е да се поохладите и да намерите по-конструктивни решения за изпускане на парата. Ако гумите на колата ви са изтрити, това означава, че ви липсва здрава връзка, сцепление с живота. Може би трябва повече да общувате, да установявате контакти, да участвате по-активно в живота.
Протрити грайфери на гумата може да символизират, че сте неспособни да схванете нещата около себе си. Спукана или изпускаща гума може да означава, че сте загубили вътрешното си равновесие. Прекалено напомпана гума може да показва, че егото ви е твърде раздуто или че раздувате излишно някаква ситуация, с която сте се сблъскали. Ако често ви се потят стъклата на колата или на очилата, това говори, че в живота ви има нещо или някой, което отказвате да забележите. Не искате да видите. Ако колата ви не пали или не можете да включите някакъв уред, това е знак, че и вашето енергийно поле е отслабено. Няма връзка между енергията и целта. Това се случва, когато не сте сигурни в необходимостта и целесъобразността на вашите постъпки. Да видим сега какво означава водопроводната и канализационната система. Тя отразява вашите емоции. Ако всичко е наред, значи емоциите ви са в добро състояние. Ако прокапе вода, значи са ви залели много емоции. Има изтичане на емоционална енергия. Запушеният кран най-често говори, че не сте в състояние да проявите чувствата си или че имате пречки в живота, които не можете да премахнете. Добре е да дишате с пълни гърди и да дадете възможност потоците на вселенските сили да преминават безпрепятствено през вас. Ръждясалият кран е символ на невъзможност да си пробиете път през собствените емоции. Замръзналата чешма или водна тръба говори пък, че емоциите ви са застинали, в скобички замръзнали, и трябва да потърсите начин да изразите чувствата си. Ако видите как някой пали клечка кибрид около вас, това означава, че трябва да позволите на вътрешната си светлина да грейне, да изразите потенциала си, себе си. Ако клечката не иска да запали, дори вие да я палите, символизира вашият неразкрит потенциал. Има още много знаци и тяхното значение, но за сега оставаме само с това.